И така от името на Елвир. Първо поздравявам младото семейство. Да са живи и здрави. Тази година как е булка, до година да има люка. Yes, please. Първото видео, Боби, град Ябланица. За своята малка принцеса, която днес има рожден ден, как се казва? Ивона. Навършва 4 години, нека да е жива и здрава. И за цялата фамилия до... А ке ме прависки, родини! Нама-нама, нова! Родини ме прависки, Европа! Аракром не увире, ки Абаница! Родико ме пралеги Европа, Сара Гумел Вире, Петрич, и Мария Влади, Сара Петрич му прал. Ha!